Аз се казвам Радослав Парушев и съм адвокат. В началото на юли месец 2010 година бях ангажиран от художника Иван Мудов да му окажа съдействие във връзка с изваждането на разрешително за музейна дейност и създаването на музей на съвременно изкуство по смисъла на Закона за културното наследство, действащ в България от лятото на миналата година. За да направим частен музей, първо трябваше да разберем какво е частен музей по смисъла на закона. Според член 30 от Закона за културното наследство, частните музеи са културни организации по смисъла на Закона за закрила и развитие на културата, регистрирани по Закона за юридическите лица с нестопанска цел за осъществяване на дейност в обществена полза – музейна дейност. Те осъществяват дейност след получаване на разрешение от министъра на културата. За да получим такова разрешение, трябваше да разтълкуваме тази норма и да започнем да действаме. Стигнахме до извода, че трябва да направим фондация в обществено полезна полза. За целта в началото на юли месец Иван Мудов ме упълномощи да задвижа нещата пред Софийски градски съд с цел да създадем тази фондация. Фондацията беше създадена с учредителен акт, нотариално заверен от Иван Мудов. Фондацията е с адрес Янко Сакъзов номер 22 и председател на фондацията е господин Иван Мудов. Следващата стъпка в нашата дейност, преди да минеме към плащане на нужните такси, беше да платим противоконституционния косвен данък на Информационно обслужване АД, една държавна фирма, която събира по 60 лева, ако искаш да направиш фондация, за да ти запази име, което напълно не е необходимо и не се изисква от закона, но най-вероятно тази фирма има някакъв друг скрит за нас, обикновените граждани, смисъл. Някой се беше опитал вече да запази името на фондацията, като беше запазил наименованието Музей за съвременно изкуство. Ние обаче минахме с МУСИС и по този начин продължихме напред. Подахме заявление за Софийски градски съд. Точно една минута ще ми отнеме сега да кажа какво мисля за Софийски градски съд с фирмено отделение. Миналата година, когато заработи търговския регистър, съдиите Софийски градски съд, работата им намаля около 17, 18, 20 пъти. Въпреки това, качеството им не се повиши 17-18 пъти. Колегите съдии там, чието имена в момента няма да споменавам в никакъв случай, въпреки че ужасно много им олекна работата, защото всички фирми минаха към търговския регистър, въпреки това те не повишиха своите компетентност и квалификация. Получихме общо 5 отказа от Софийски градски съд в опита ни да регистрираме фондацията. Фондацията в обществено полезна полза. Всеки един от тези откази, казвам положението си на адвокат с 11 годишен стаж, беше незаконен и необоснован. 5 пъти съда иска от нас неща, които ги няма в закона. Съда искаше, например, удостоверение от банката да издадем, че учредител на фондацията наистина е внесъл парите, които трябваше да внесе. Занесохме удостоверение, не им хареса като текст, съда ни върна отново. Продължавам да пускам молби и да моля съдийката да ми прости, постоянно молиш в тази ситуация. Ново банково удостоверение с сравнително окей текст, също не им хареса обаче и това. След това тя се сети за нещо друго, наруши закона отново. Тя от женски пол, между другото. Поиска ми индивидуални дарствени актове, въпреки че фондацията има само един учредител. Написах и молба, в която обясних, че много моля да обърне внимание, учредител е само един. Тя обърна внимание, обаче пак поиска индивидуален дарствен акт, който го няма в закона. Тогава и дадохме индивидуален дарствен акт и тогава нейното желание, нейната страст да нарушава закона беше задоволена. И тя спря да нарушава закона и месец и половина след като започнахме Софийски градски съд фирмено отделение, излезе с решение номер 1, с което вписа в регистъра на юридическите лица с нестопанска цел фондация МУСИС. Обществена полза. Обществено полезната дейност, записана в устава на фондацията, е музейна дейност. Такова е изискването на Закона за културното наследство. Тогава ние предприехме някои последващи действия, които така или иначе трябва да направиш след като вече имаш фондация в обществена полза, дори и да не искаш да ги правиш, но те задълженията си идват допълнително. Направихме булстат регистрация, което ми отне цял ден, защото системата на агенция по вписванията и тя не работи добре и е пълно с граждани, които чакат на опашки и не знаят къде се намират и за какво става въпрос. И няма кой да ги ориентира, и супер изнервени лелки и така нататък. Ако трябваше да ми се плаща по 100 евро на час, нямаше как въобще да ни излезе край с тази фондация, която уставната и вноска, първоначалната дарението е 100 лева. Направихме булстат регистрация, здобихме се с един инфекционен код на фондацията,
След това, понеже сме в обществена полза, понеже фундацията е в обществена полза, правихме регистрация към Министерството на правосъдието в регистъра на юридическите лица в обществена полза. Министър на правосъдието любезно ни каза да и ние продължихме напред. Почти не ни останаха държавни органи и министри, на които да продължим да се молим. Но тогава стигнахме до решителния момент в нашето упражнение, а именно изваждането на разрешително за частна музейна дейност. Закона за културното наследство по един доста ясен и категоричен начин казва какво трябва да се приложи към заявлението. Какви документи трябва да имаш, за да може държавният орган в лицето на министъра на културата да прецени, че ти си годен за тази дейност. Преди да обърна внимание на понятието културна ценност и на удостоверението за регистрация на културни ценности, ще си позволя да коментирам само някои положения в закона, свързани с другите документи, които ние приложихме. Изисква се да можеш да докажеш, че разполагаш с съответния сграден фонд, така че да има къде да се развива музейната дейност. Фондация Мусис не притежава собствени недвижими имоти, притежава едни 100 лева. Въпреки това, Фондация Мусис сключи договор за наем за 10 годишен срок с едно търговско дружество, което се съгласи да отдаде под наем един много подходящ имот в Младост 4 с обща площ от над 400 квадратни метра, доколкото си спомням. Нотариално някакъв тук пред мен в момента. Изисква се да можеш да докажеш постоянни източници на финансиране на музейната дейност, което само по себе си, преди да ти е дадено разрешително да стартираш тази дейност, няма как да можеш да ги докажеш. Въпреки това обаче ние в устава, в учредителния акт на фондацията, както и в правилника на музея, сме записали, че фондацията ще събира вход от музея, че ще развива друга стопанска дейност, разрешена от закона, с цел да финансира основната си идеална цел. Записали сме също така, че фондацията възнамерява да работи по проекти и да получава дарения от български и чуждестранни физически и юридически лица. Всичко това би могло да стане и ще стане, след като Фондация Мусис получи разрешение за частна музейна дейност, за да може музея да заработи. Докато музея не заработи, фондацията има едни 100 лева. Сега, изисква се също така, следващото изискване на закона е да се представи документи, които удостоверяват наличието на квалифициран персонал, квалифицирани музейни служители. Понеже няма изискване за сключване на трудов договор и понеже фондацията в момента няма материална възможност да сключва трудови договори, да осигурява лица и така нататък, аз направих 3 консултантски договора, които отговарят на класификацията